Ако вариш колкото бръмчеше... Здравейте отново на всички. Отдавна не съм правил клип с voice-over или глас в кадър, както е на български език. Но този път реших така пак да го повторя. Не знам дали ви е по-интересно така или не. Този път решихме да отидем на едно малко по-така различно от, как да кажа, може би стандартните ни карания и решихме да се разходим до местност Канарите, която се намира в вилната зона на град Бяла черква. Сега току-що минахме и излязохме в град Павликени, отиваме към Бяла черква. Там е много интересно, вижда се много хубава гледка, аз съм я заснял и е много хубаво място като цяло, даже доста хора често посещават. Датата днес е 26 октомври, последните избори, които правихме. Все още се управлява същото правителство, ако не се лъжа. Аз даже ходих да гласувам, но тук естествено съм го снимал. Малко съм го отрязал. И сега се отправяме тук да се реализираме в Бяла черква. Да, тук вече съм гласувал и ме чакат да тръгваме. И общо взето това е, сега потеглим нататъка. Ей как? Охо! Абай! Дано ги уловиш! Еха! Да, какво прикажеш? Тук вече сме подминали местността 2 км, която се намира от дясно, отляво се намира след това стадионът на град Бяла черква, от дясно от другата след това се пада парк Савееви гори и сега тук пак надясно завиваме вече към същинската част за местността Канарите. Тук вече съм го забързал, защото така доста време ни отне и доста усилия. Особено на мен, аз както не съм свикнал да карам по такива пътища и наистина много трудно. И камъните са гадни, който кара по такива пътища го знае много добре, но ние, понеже ги караме обикновено на шосе, ние изобщо къде е по-лесно. По шосето, не по този гравел, както се нарича. Тук всъщност от ляво и от дясно се намираха лозята на град Бяла черква. Сега много не си личи, защото повечето хора се ги разпродадоха и те се превърнаха в ниви. Но за по-малите от вас, които не знаете, на времето всички села и дори и градове са имали такава местност с лозя, защото навсякъде се е правило вино, особено тук. Знаете, че е имало и римско присъствие, а пък и тук сега, където сме точно тук, от ляво и от дясно пак също между другото са намирали много монети и манярите са разкопали тук сигурно цялата местност и се чува, че наистина са намирали доста златни и сребърни монети. Римски, разбира се.
Малко почивка. Ние починахме, да. Тук вече се намира всъщност вилната зона, както виждате, тук се личи, че има доста вилички. Повечето са обитаеми, даже може би само няколко вече не са. Някои са сменили няколко пъти собствениците, но като цяло повечето вили са обитаеми, даже има няколко постоянни жители тук в местността. Тук вече слязохме от пролилите и започнахме да ги бутаме, защото тук процента беше някъде около 12-13, което е наистина много. Ако е на шосето, по-може да се кара, обаче тук за нас е изключително трудно, защото все пак е много неравно. Тук колегата разчиства пътя за прибиране. Да не те заведем някъде на кръчма. Да пием ракия. Да ти карам тия скалове тук. Така, искам да поговоря за нещо друго. Знам, че заставам доста с клиповете. Ето, например, този от 26 октомври 2024 година. Имам още един от същата година и още колко, значи още около 18 от 25-та година. Да, доста са, но много ми е трудно да ги правя, защото когато започвам да ги правя, няма как, не знам, просто не мога да избера какво да изтрия от клипа и какво да оставя, защото на мен всичко ми е интересно. Понеже клиповете са доста дълги като цяло, може би повечето клипове са всичките над 2 часа, аз съм пускал от тези доста от тях. И не мога да избера неща, които искам да махна, защото наистина на мен всичко ми е интересно, пък така като ги гледам и на мене ми се възвръщат спомени и ми е още по-приятно. А иначе за самата направа на клиповете, който е правил такива неща, знае, че един клип да го направиш и нали, да изглежда добре и така нататък, трябва да го изгледаш поне няколко пъти, да видиш какви ефекти има, дали са станали, дали не са станали. И затова аз сега малко започнах да намалям ефектите, малко вече не следя така музиката, ами просто я пускам малко по-хаотично, за да стават по-бързо нещата. И просто това е, старая се да ги правя, но просто или не ми остава време, или не ми се занимава, защото наистина отнема много време. Още един такъв фактор е, че нямам обратна връзка от вас и не знам какво ви харесва, какво не ви харесва. Защото е нормално човек да не може да изгледа един клип за 2 часа, да отдели толкова много от времето си, а момент само тук малко пауза ще направим. Чакайте малко, починете. Тъй те капитулирал, пара. Що ти той тъй? Той е кръвна. И той е кръвна. Да, той не ще да гледа, чак. Тук жив човек не стъпва. Какво идват? То сега ти го влезеш на събота неделя, да напомня за това. Наебал съм, ама аз няма да спирам. Да напомня за такова за кучета.
За професор. Ай, увидите, кто учится. Не се натискайте, бе! Не се натискайте, не се натискайте. Стой, сега се оправя. Само да го изпуснеш. За обратната връзка имах предвид, че нямам коментари, нямам отзиви и така нататък и не знам просто какво ви харесва на вас, какво да оставя. Защото, както казах, наистина е много трудно човек да отдели 2 часа или 3 часа от времето си да гледа някакъв клип, който доста от нещата се повтарят, примерно както като гледате колезене, ако някой от вас е гледал колезене. Интересно е в началото, ако някой по средата падне и вече нали, накрая последните 5 минути. Това е нормално, нали, разбирам го. Но просто това, което искам да кажа е, че ми е изключително трудно да събера в, да кажем, 10 минути едни 3 часа, които са били така доста интересни за нас. А и като цяло YouTube има там едно нещо, което показва каква е средната гледаемост на един клип и представете си от един клип, който е 2 часа, средно се гледа 2 минути, така че няма как да го направя за 2 минути, защото то ще е един обикновен трейлър, който няма да показва абсолютно нищо. А пък и честно казвам, аз най-вече ги правя за себе си и за нас, тези, които сме участвали в клипа, защото просто това ще ни остане като някакъв спомен. Дори сега като се замислям, си мисля, че може би трябва това нещо да го направя, този коментар в началото на някой други клип, защото едва ли повечето от вас ще стигна до тук и ще го чуят. Но наистина аз като цяло ще го правя най-вече за себе си, за да може да не остане спомен. От това нещо пари със сигурност няма да направя, така че и не очаквам изобщо да постигна някакви върхове. Един го до тук го изкарахме на тикане, сега ще караме ли? Аз не мога да го запаля. Най-много да падам, ко. То пак няма да ми запали път. Не. То няма вътък. Вдига, ама. То трябва да се смени скорост първо. Ако съм с другите, да, лесно се въртя. Аха, запа. Запа. Ей, карайте, че идвам. Тук сега в самата горичка ще го оставя на нормалната скорост, за да може да се разходите един вид с нас, за да видите колко е хубаво и каква хубава сянка има в тази не толкова голяма жега, все пак беше октомври месец. Хайде, виж, що сбрах си. Ама ще чакайте. Хайде, че няма спирка. Тук виж си балонът.
То няма маркер, има. Отде ма прикара, бе? Ей, да има. Майка, тук врати. Оп, оп, оп. Дръж. Той е длъжен да пробва, бе. Ти сега се заобикаля, той няма откъде. Ево е тук. Ти няма да го пробваш. Къде се възпитина? Ти обърка пътя. Чакай, ево е там, виждаш къде е синето, е там напред. Да видиш. Карай. Тук сме. Тук сме, не сме се загубили. Койно? Водата малко кучела, ама не се притесняй. Те са за такос. За пред хората. Да, водата малко кучела. Ай, тук припипър мога да участва джип и да не ебеш ако джипка. До тук труднаха. Няма да ви никой. Той на други място има. Не може да кара на тук. Да. Не са тук, гората да се възи. Ще отворя прозореца. Пак би. Чакай се. Чакай малко. Сино-бяло. Тама ще я кая наляво. Его е. Тук са маркерите. Да. Видала ти маркировката? Наберете на маркировка. Има. Его. Ей, ти отляво, другото отляво. Да. Ето на ти дъргоя. Аде, аз като съм ти бил, как ще мина оттам? Чакай, че. Ами, който както може. Ей, гората. Давай, ходи. Оттам. Много гадни дарят. Напред. Извинявам се за изречените лоши думи, за дупките и за дървета и така нататък, но нямаше как. След толкова много умора и, как да кажа, баири и изобщо всичкото бутане на колелецата и ето тук пак сега бутане, просто наистина и такива малко неща много те изнервят. След малко ще излезем от горичката и ще се насочим към там, където ще се оставим колелецата и после пак продължаваме пеш до самата гледка.
То не направо попената опева. Попа направо што опеи. Че будил. Да, предния път беше по-горещо. Опа, тук вече. Ето какво ходи. Ей, църквата. Ти не си идвал с... и ти там не си идвал с нас. Ще те заведем. Той дето Трошица. Беседката дето е... Къде са пада тя беседката? Тя май от тук не се вижда. Там ли трябва да е? Май там трябва да е, да. И той е тук отстрани. Ама пак, знаеш какъв е къден път. Издрапахме го. Той има и други хора. Чай, тук ли трябваш да мине? Отгоре, бе. Аз те обърках. Отгоре. Трябва да го заобиколим. Отгоре. Селото на кмета. Селото. Здравейте! Оставяха на колото. Да го пази. Каскаш. Теодор? Теодор. Той е Троян, не знам де каза. Не било. Добре. Не си спомням. Дядо никой не бил ходил на църквата. Не ходи. Тя не работи. Реално, колко виждаш от тук, едни неща. То за приключение. Брачет, да имаш си завил нещо в обувката. Да.
Просто моето измина. Ами, починахме си, отдъхнахме и вече се отправяме наобратно, защото октомври месец все пак деня е къс. Тук мисля, че беше някъде след като гледаме по слънцето, ето както е зад нас, значи е някъде около 3-4 часа. Държа да отбележа, че всъщност спускането беше, как да кажа, може би малко по-трудно от качването, защото е наистина много страшно, много е плашещо. Ето тук сега от камъни подскачаш и така просто е наистина много трудно. Аз не съм от много смелите, от малко по-страхливите съм и се ме е страх да не падна, защото ми се е случвало така няколко пъти. И наистина, ето вижте как аз, даже колко изостанах тук, се движим с колко аз сега тук не мога да видя, трябва да паузирам, но някъде се движим около 15-16 км в час. И да, наистина е много трудно, защото пък ти си изправен и някак си цялата тежест е така, се струва, че ще е напред, ето тук дядо Ники даже спря. Ами така е, наистина много е трудно, много е плашещо, защото пък тук като са големи камъните и те хвъркат настрани, гумата ти отива на някъде и наистина е много сложно. Аз затова сега явно тук гледам, съм карал по средата, но тук пък средата е също с камъни и много тясно. Абе наистина си е много трудно и не за много така не смели хора като мен.
Всека идва кола! Абе, не гледай меня, гледай там, бе. Ще мине през тях. Вика, Тос ни гледа. Той гледа нас, не гледа напред. Вика, ми гледай напред. Haydi.
Ами, преди малко си взехме довиждане с колегата от Бяла черква. Аз съм Бяла черква и не живея в Павликени. И сега ето видяхте, че влизаме в Павликени, прибираме се като цяло и това е. Много хубава разходка се направихме. Много приятна беше, разтоварваща, въпреки че доста се натоварихме и доста се бяхме изпотили. Аз сега гледам тук, че съм с термооблеклото, а всъщност беше за октомври месец беше топличко и така доста се изпотих, но все пак имаше доста напън от моя страна, доста изгаряне на калории и това е като цяло. Благодаря ви за вниманието и надявам се, че пак ще посетите моят канал. Чао и довиждане до нови срещи с видеята. Ще постарая да ги направя и другите. Надявам се да не ще чака толкова много, да мога да ги направя малко по-бързо, защото наистина са доста и все пак още от 25 година не съм направил нито един, има поне 16 години.